Честит празник, България! Връщаме се сега към събитията от есента на 1885 година, към спомена за голямото национално дело и към истината за онова време, а именно, че големите идеи могат да побеждават и разделението, и интересите на великите сили, и наложените несправедливи граници. Възстановка сега на Комитет Родолюбие припомня събитията преди 139 години. Застрелба! Зацели се! Дали сте води огън? Къде е моята команда? Без моя команда! Братя! Ако вие сте истински българи, свалете пушките и подкрепете нашето свято дело за единна, свободна и независима България! Пушки, прино, се! Пушки, долу! Арестувайте го, братата! Господин Кръстевич, в името на княз Александър и българския народ съм упълномощен да ви съобща, че с вашата власт е свършено и обявявам съединението на княжество България с източна Румелия. Да живее съединението! Да живее! Долу пашата! Долу пашата! Еми, това и аз влизам вече на сцената на събитията, за да поздравя с честит празник всички от Комитет Родолюбие, дори и тия, които трябва да играете тази роля. Честит празник. Здравейте. От 2006 година, нали така, почти без прекъсване, всеки път с ентусиазъм, показвате възстановка на събитията от днешния ден. Честит празник на вас и на вашите зрители. Да, от 2006 година, без прекъсване, ние членовете на Комитета Родолюби и наши колеги и приятели от Национално дружество от традиции и други родолюбиви структури показваме това епично събитие, мога така да го определя, тъй като, както всички знаем, това е събитие, което нашия народ самостоятелно, въпреки протестите на Русия и великите сили, извършваме този акт на съединението. Защо го правите? Това ви носи интерес заради любопитството към историята или е приятна тази част точно с облеклото, с възстановката, с знамената, с пушките? Ами нещата са комплексни. На първо място това е да покажем на бъдещите поколения, че когато сме били единни и девиза, който стои на нашето народно събрание, Съединението прави силата, ние сме можели да постигнем много неща. Следвайки този завет, показвайки примера, който е осъществен, ние искаме да покажем, че трябва наистина да сме единни, да сме заедно, обединени, за да ни има наказа на света и нашите деца да остават да живеят в България и следвайки примера на техните деди, да постигаме големи неща. Какви хора сте събрани тук извън ангажимента ви към комитета? С какви професии са хората, които виждаме? Ами с най-разнообразни военнослужащи, работещи в сферата. Вие с какво се занимавате? Аз лично съм военнослужащ. Да. Както и колегата също е военнослужащ, има бъдещи офицери, които служат в военното училище в Шумен. Ще ни поразкажете, вашата роля как я приемате? Има ли колебания преди това? С достоинство я приемам ролята, защото това е недооценен български родолюбец, отдал целия си живот за майка България. Какъв сте по професия, с какво се занимавате извън... Машинен инженер. Машинен инженер. Вече пенсионер. Интереса ви към възстановката ли е, към историята ли е повече? От кога историята, сте част от... разбира се, защото аз съм наследник на опълченец и на офицер на Негово Величество. До мен е внука ми, който ще наследи фамилията и съм сигурен, че ще продължи да държи на България над всичко.
Отивам и към другата част. Тази дама ще ни каже с какво се занимава. Добро утро. Добро утро. Честит празник. Аз съм медицински работник и като цяло работата ми не е свързана с историята, но това не пречи да съчетавам двете неща. Как разбрахте за тази инициатива? От кога сте част от комитета? Ами, защо сте част от комитета? Първо, защо сте част от си член? Голямо желание и любов. Първо към историята, второ към България. Не към България на второ място, но това е основната движеща сила. Постоянно не ви ли се набива този контраст между 6 септември и всичко, което се случва, да речем, с днешна дата? Виждаме разделение. Русофили, русофоби, гласуващи, негласуващи. Говорихме си с колегите жълтопаветници, ганьовци. Този контраст с събитията от 6 септември, как ви стои? Различно. Нашата идея да покажем тази възстановка е точно това. Нека да знаят, че можем да бъдем обединени. Нека да знаят, че можем да бъдем заедно силни. И нека да знаят, че така трябва да бъде. Да. Какво си пожелавате на днешния ден? Пак връщам към събитията днес. Това, което се случва в голяма част от партиите, големите партии, за добро ли е според вас? Защото някои го представят като криза. Тези събития, които са точно в Движението за права и свободи, в БСП, сигурен съм, че ги следите и вие. Разбира се, че ги следим. Ние няма как да не бъдем част от това, което се случва в България. Все пак изцяло ни касае и трябва да ни вълнува. Всеки един човек трябва да го вълнува. Малко сме далеч от политиката и нашата работа тук не е да се занимаваме с политика. Напротив, тук сме за да покажем историята. И, както ви казах, да разберат, че трябва и можем да бъдем обединени. Не трябва да има деление. Без значение дали е БСП, без значение дали е ДПС, без значение дали са всякакви други партии. Трябва да върват заедно. Благодаря ви. Много по-късно ще се включим с още сюжети и с още събеседници от тук, от центъра на Пловдив. Иначе основната възстановка, тази, която жителите на Пловдив ще очакват, точно тук, нали така, в 19 ли е? Точно така, в 19 часа ще бъде кулминацията, когато горе на балконът ще бъде свален генерал-губернаторът и ще бъде обявено съединението между Княжество България и Източна Румелия. Благодаря ви. Ще се видим след малко. Благодаря на Вики и на неговите събеседници. Беше приятно да ги видим и чуем, защото да, празнуваме в така време на много разделителни линии, често на некрасив език, на всякакви заблуди, умишлени и неволно създадени. Надявам се обаче все пак без примирение към разделението и към политическата врява.